Тя е общински съветник и адвокат. За първи път е кандидат за депутат и успя да пренареди листата на Демократична България във Варна. Стела Николова получи 4131 гласа от преференциалния вод, повече от водача в листата. За мен е, разбира се, изненада това, че има такъв концентриран вод лично за мен. Но и ние се постарахме от Демократична България, за да бъдем разпознаваеми. Стела Николова от години е с активна гражданска позиция по най-наболелите проблеми във Варна. Казва, че като съветник често се среща с хората и се опитва да решава проблемите им. Гражданите разпознават в мое лице човек, към когото могат да се обърнат, както и към моите колеги от групата на Демократична България в Общинския съвет, към когото могат да се обърнат и да получат информация. Както и ние да съдействаме доколкото е по нашите възможности за техния проблем. Според нея политиците не са недосегаеми, а част от народа и трябва преди всичко да работят в негов интерес. Не е изненадана от резултатите след парламентарния вод. Да, за пореден път българският избирател търси спасение в нов играч, нов политически играч. Аз пожелавам на ръководството на Има такъв народ да успеят да опазят своята парламентарна група, защото срещу нея естествено ще има атаки от всички политически сили, които до момента са свикнали, че могат да пазаруват депутати. Разместване на кандидатските листи във Варна имаше и в други партии. Младата студентка по туризъм Славена Точева се предвижи от 25-то на второ място в листата на ГЕРБ СДС, като събра 6085 гласа, повече от водача Костадин Ангелов.